Здравейте, аз съм Радослав Вълов от Free Traders и днес 27 ноември ще ви представя последния ни анализ на валутната двойка евро-долар за този месец. Отново ще започна с седмичните графики. На седмичните графики вълновата структура тук допуска два сценария. Според един имаме двоен зигзаг до историческия връх W и след това предстои по-голяма консолидация за вълна Хикс от този порядък. Съответно разглеждаме като все още не е завършена по мечия сценарий W е първото пропадане, което разглеждаме до 1.1875, съответно една Хикс вълна, която е приключила, и по този сценарий в момента сме в развитие на вълна Y, което означава, че в средносрочен и дългосрочен период ще има пробиви на 1.2042 и 1.1875. Алтернативен сценарий е вълна Хикс в синьо да не е приключила и да се развие, т.е. все още да се развива настрани и чак тогава да последва началото на нисходящия тренд. При тази двойка, за съжаление, тук има и съвсем друга алтернатива, която е в коренно противоположна посока, съответно с вече завършена Хикс вълна в зелено, като сложна корекция WXY с скъсена втора част Y, която завършва с дъното в 1.2042 и съответно започваме възходящ тренд, който с тройки ще направи двоен зигзаг нагоре за вълна Y, което означава, че най-напред ще видим пробиви на 1.49 на 1.50, което ще е едно потвърждение. Това ниво на този етап е много далече, за да може изобщо да се чака такова потвърждение, но ключово, което е в момента за бичия сценарий, след като имаме 3 вълни нагоре и 3 надолу, това е нивото 27.50. Съответно след това имаме една тройка и в момента по бичия сценарий ние коригираме само последната тройка след 27.50, което означава, че това ниво ще остане непробито за бичия сценарий. На дневна графика, съответно по мечия сценарий, разглеждаме покачването от дъното 1.2042 като завършен двоен зигзаг, съответно тройка и една последна тройка до върха от преди 3 седмици всъщност. Това е бичия сценарий, който със съвсем същата структура допуска тук корективно развитие, което обаче ще си се задържи в този възходящ ценови канал и след това ще продължим с нова тройка да пробием последния връх. На този етап не може да се каже по кой от двата сценария се движиме, тъй като изобщо няма ключови пробиви. Казах ви съответно за отключване на седмична графика на тези меч алтернативи. Ние трябва да видим пропадане отново под 27.50, което ще остави тази формация вече като завършена седмична графика, но до тогава, докато цената е тук във възходящия ценови канал, ще съществува възможност да продължим с тройки нагоре. Въпреки че няма много голяма промяна на по-малките времеви рамки, с пропадането от миналата седмица, за съжаление тук се вкараха малко алтернативи. На този етап ние предпочитаме да бъдем по-неутрални, вече не толкова с меча на гласа, да се изчака някакво потвърждение, че ще започне движението надолу, тъй като въпреки така нестандартната структура, казвам, защото разглеждахме пропадането от върха до дъното от преди 2 седмици като начало на корекция или начало на големия нисходящ тренд, съответно е вълна А или вълна 1, и корекцията, която се развиваше така, остана като двоен зигзаг, съответно на малките графики, разглеждахме за Б вълна. Започна миналата седмица това нисходящо движение убедително надолу, но както виждаме, то в последствие се възстанови и дори проби върха, което така показва, че или това е вълна Б от малък порядък, или въпреки така нестандартната корекция, която може да се образува, може по бичия сценарий тази корекция да е приключила. Затова тези алтернативи вкарват така една вече съвсем различна картина и тук разумното е да се чака нисходящ пробив на ключово ниво, съответно или на дъното от миналата седмица, или поне някакво така по-сериозно връщане на покачването от това дъно, тъй като започва определено да изглежда, че има и бичи алтернативи тук и не е удачно за сега да се взима посока. Ключово ниво съответно за тази корекция ще бъде дъното от миналата седмица, което като се пробие ще означава, че това, което очакваме, ще се случи и ще има по-ниски стойности в зоната на 1.30, а по мечия сценарий, ви казах вече, ние ще пробиваме и 27.50. Но на този етап сме в възходящ тренд на по-малките времеви рамки и не е удачно да излизаме срещу този тренд, тъй като няма ограничение на къде може да спре той изобщо. А пък, за съжаление, така, бичата алтернатива допуска, въпреки плиткото падане от миналата седмица, то да е една скъсена С вълна, защото тук вълна А определено беше така с една извънредна амплитуда за тази валутна двойка, като
разстояние, като разстояние във времето също, в смисъл много голями разстояния в пиксове за много кратък период и може да се окаже, че въпреки тук тази структура, която изобщо не изглежда добре, може да има едно скъсено C и с това да е завършила тройка надолу, която по бичия сценарий може да е достатъчна вече и във времето, и в цената, тъй като това е 50% на ето тази тройка. Просто беше много кратко във времето, но и във времето и в цената вече може да е достатъчно да е завършила цялата корекция по бичия сценарий, което означава, че ние отиваме нагоре за пробив на върха и затова не е удачно тук да се очаква за момента едно хубаво развитие на нисходящ тренд, тъй като може да се окаже, че ние сме срещу тренда. Пак повтарям, пробивите на дъното от миналата седмица ще бъдат едно потвърждение, че ще започне този тренд, но до тогава е по-разумното да бъдем неутрални и да изчакаме да видим как се развива от тук нагоре структурата. Благодаря ви за отделеното време.